иска да ви разкажа с 5 минутки за GitHub Actions. GitHub Actions е най-сетне билд система за Continuous Integration и Continuous Delivery, която имате 2000 минути за closed source проекти и unlimited за open source проекти. Което значи, че вече няма нужда от локален Hudson или всичките му там видове Continuous Integration системи. Ще почна с това, какво е CI/CD Pipeline. Значи пишем код, качваме в GitHub или някъде в Source Control Repo. Когато се качи нова версия на този код, се пуска автоматичен хук, който пуска билд процеса, компилира този код. След това този код го пускаме юнит тестове, интегрейшн тестове и всякакви други тестове, например Selenium, Appium и така нататък. И ако те минат, деплойва автоматично на някакъв URL този новия код, променения. А ако те не минат, съответно почва да бие червените бутони, да праща имейли, да праща меседжи или къвто хук сте направили там. Може да има и да заключи вратата, да не избягат програмисти преди да го правят билда. Примерно. След това, това нещо деплойва на тестовия сървър. И ако някой ръчно каже, да, това ми харесва, т.е. QA на ръка го прецъква и го вижда, че е окей, може да го деплойне вече на продакшън. И това става автоматизирано или само с два клика. Това е концепцията на съвременните CI/CD пайплайнове, а GitHub Actions е всъщност инструмент да го имплементирате това и най-готиното, че е free. Освен това, ако в един момент почнете да надминавате минутите, може си пуснете локален сървър, т.е. купите една машина, си я сложите в склада, да я пуснете интернет, да я конфигурирате и GitHub Actions да ръмва на вашия ресурс, където минутите не ги плащате, нали, извън клауда. Т.е. това е клауд-базирано решение за Workflow Automation или CI/CD система на GitHub Клауда, тук ви бях показал, че имаме 2000 минути на месец, безплатно, в фри плана, което е много яко. Какво представлява един workflow? Ами имаме event. Event, например, commit или ръчно пуснато, или станала е тая дата. При някакъв event се изпълнява workflow. Workflow има една или повече задачи. Примерно първа задача – тествай, втора задача – деплойвай или нещо такова. Задачите вътре имат стъпки. Първа стъпка – инсталирай Node.js, създай такъв контейнер, cloud, някакъв Docker image. След това инсталира ето това. Инсталирай Node.js, компилирай, тест и така нататък. И най-накрая това нещо се изпълнява и ще ви го покажа в действие, защото би било ще е много по-интересно. Значи направил съм ви един ап. Той е ап, общо взето MVC приложение, което представлява е тая путия. Даже за простота няма база данни. Ох, топа херокото заспа, нали? Знаете, че всичко безплатно заспива в един момент, но сега ще се събуди. Имаме MVC приложение, което съдържа някакви студенти и може да добавяме някакви нови студенти и да ги листваме. Нали? Ако се опитаме, е така, има и някаква валидация. Това е апа, който съм направил за демонстрация. Той ап е рънат в GitHub Action и ето го скрипта. Казвам on push в master бранча в случая. Просто не ползваме бранчове, защото е просто. Имаме built-in тест и то ръмва на Ubuntu latest, пуска екшените и така нататък. Това нещо в Actions, при всяка една промяна, сега ще направя една промяна, отивам ето тук и просто на ето това нещо казвам ето така, добавям нов ред, примерно един коментар. За да направя промяна, нали? Мога направя през Git, мога направя през Web, нали? Нали така? Така. И в случая какво се случи? В Action-ите са получи нов Action, виждате ли? И той върви. Той в момента стартира се този скрипт, защото той е сетапнат. И това е live, това е в клауда на GitHub. Всичко, което аз написах са 10 реда скрипт, който казва общо заето следното. Пусни чекаут ни проекта в локалния Docker контейнер, който рънва той Action. След това инсталирай Node.js. След това изпълни NPM install, само че CI е по-бърз вариант. Ползва малко кешови тъпоти. NPM тест, пусни тестовете и пусни всичко. Това са същите тестове, които ги пускаме с NPM тест конзолно в моето приложение. Нали? И сега ако хвана моето приложение и нещо шупя, съответно няма да го правя на живо, защото май свършиха 25 секунди. Просто ще ви покажа, когато съм направил грешка при няколко минути и съм шупил нещо, как всъщност теста фелва. Това нещо праща имейли на всички от проекта и почва да бие камбаната, зависимост как сте го настроили. И в случая се вижда, че е фелнал един тест, защото съм объркал кода. И това автоматично out of the box се тапва с 10 клика и е безплатно, така че ползвайте го. Wow!